Здравейте, аз съм Ясин Георгиев и сега ще ви покажа един много интересен видеоурок, който се надявам, нали, много да ви помогна. Както виждате, аз съм с новият YouTube дизайн и под Chrome, и под Internet Explorer, и вие сте с новият дизайн на YouTube. И всъщност сега ще ви покажа как да си върнем стари. Нещо много купово за мен е, че системата на YouTube разбира дали сме с нови или с стари дизайн по едно, само по една единствена бисквитка, по едно единствено куки. Всъщност, нека да добавим това куки. Това става под Chrome, като натисним бутона F12. След това кликнем върху конзол. Както виждате, тук имаме една синя стрелка, до която можем да пишем всичко, но сървъра няма да обработи всичко. Ще обработи само JavaScript код. И така, нека тук да напишем document.cookie равно кавички двойни visitor.info1.live равно на Q W B U S B N O 0 F Y точка запитая sparse rav thu Thursday 2 август 2020 22 47 11 UTC. Всъщност, чрез тази команда, чрез този скрипт, задаваме да се добави една JavaScript бисквитка, която се казва visitor.info1.live, която има някаква стойност, която изтича на 2 август 2020 в 20 часа 47 минути 11 секунди. И така, нека да натиснем Enter и да видим какво ще се случи след като презаредим браузъра. Оп, магия! Имаме вече старият YouTube дизайн. Така, сега ви предлагам това да го приложим в Internet Explorer. Да, знам, това е най-глупавият браузър, най-бавният, най-флегматичният. Най-малко хора го използват, ще ви кажа, че за това не сте прави, че много малко хора го използват. Напротив, вторият или третият браузър по използваемост е Internet Explorer, за жалост. Така, нека тук натиснем също F12. Отваря се тук, нали, едно прозорче, в което можем да пишем нещица. Виждаме HTML код, CSS, който в момента се зарежда. Но всъщност на нас ни трябва конзола. Ето тук конзола. Аз имам момент, че зави. Така. Ето. Вече добре работи. Не забивам, вече не забивам. Също както в Chrome, и тук имаме едно текстово поле, в което можем да пишем всичко, но не всичко се обработва от сървъра. Нека същото да го напишем и тук. Ето документ cookie, visitor, info 1, live, qdp, usb, n, o, 0, f, y, expires, thursday, 2 august 2020, 20, 47, 11, utc. Тисним презаредим страничката и да видим дали ще се случи магията. Сега да зареди. Винаги спи. Все пак ще се зареди според мен. Ето, както виждате, и тук магията се случи. Имаме стария дизайн на YouTube. Много готин дизайн, най-хубавият дизайн на YouTube, според мен лично. Сега предлагам да ви кажа как да си върнем стари, нов дизайн. Тоест да си върнем новия дизайн. Нека също изпълним същия скрипт, но ще махнем стойността на бисквитката, кога е стича. И ще натиснем Enter. Ето както виждате. Оставим само document.cookie. Равно на кавички visitor.info1.live е равно на
кавички. Презареждам страницата и ето, че пак съм с нови дизайн на YouTube. За моя жалост. Но ще си върна. Но ще си върна готини дизайн. Също работи естествено и под Internet Explorer. F12 конзола е тук. Крия съдържанието на бисквитката и кога изтича. Обновявам страницата. И ето, както виждате, вече и тук съм с новия дизайн. От хрон ще се остана с готиния стар дизайн, защото много повече ми кефи някакъв. По-ми е нормален, другото много. Зиде просто е. Симпло е, много симпло. И така, всъщност това ми е видеоурока. Надявам се много съм ви помогнал. Не забравяйте посетите сайта ми blog.lagergiev.com. И до скоро всъщност. Ще се видим в следващия видеоурок, който си няма идея кога ще го правя и какво ще има в него. Чао!